Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Приемните по селата в община Петрич следват графика на партия ГЕРБ, който започна с две приемни в града през този месец. Гражданите, посетили офиса на политическата сила, са откроили проблеми от локално естество, касаещи основно регулирането на движението, посочи председателят на съветническата група Георги Ангелски. Допълни, че предложенията на гражданите и техните сигнали по надлежния ред са предадени на общинската власт в Петрич. На следващо място са посочени вакуумните моменти, свързани с комуникацията между отделните структури на държавната администрация. Почти във всички администрации, по-точно нас не посетиха хора от транспортния сектор, водачи на автомобили, превозвачи, по-точно обслужването. Несвързаността между отделните институции като основен проблем. Тоест, даден водач е заплатил съответната глоба в дадената администрация, тя съответно не е отразена в приходната агенция в НАП и на отделното лице му излиза, че глобата е дължима, а той си е заплатил в отделен, в съответния срок, така че това е първия проблем, който маркирахме като основен и той беше поставен от най-малко хора. Също така, другия важен въпрос е пак от водачи на транспортни средства, по-точно товарни автомобили, които имат проблеми в Европейския съюз, а именно когато им е наложена глоба и съответно им е отнето свидетелство за управление, то се отнема от органа на управление, да речем КАД в дадената европейска държава, след което се изпраща в нашето посолство. Там срока е до 6 месеца да бъде предвижена тази шофьорска книжка до съответно нашата държава. Действително това е много голям проблем. Съответно ние веднага сме направили предложение до народния представител да сезира ресорното ведомство, а именно Министерството на външните работи, да обърна внимание защо свидетелствата за управление, след като са изпратени в нашите посолства в Европейския съюз, се бават толкова много време. Тоест водача е нарушил, заплатил си глобата и после трябва да чака 6 месеца да се вземе свидетелство и пак да отиде да работи. Затова след тези проблеми, които ни маркираха, се установи, че те са свързани повече с държавната администрация, повече с Народно събрание като законодателна инициатива и затова решихме нашите приемни да продължат в населените места. Като за месец октомври сме изготвили график, ще започнем от най-големите населени места, а именно Първомай, Марикостеново, Каврекирово и Коларово. На тези приемни поканихме, разбира се, с цел да имаме колкото е възможно по-широка гама на отговори на въпросите, да сме поканили народния представител да присъства заедно с нас общинските съветници и заместник областния управител на област Благоевград Антоанета Янчева. Точно за това, когато има въпроса от естеството на проблеми с държавната администрация, съответно отговора да дава или да се взема веднага с проблема е заместник областния управител. Когато имаме законови пречки, дадени процедури да се облекчат, да бъдат насочени към народния представител и той съответно чрез неговите правомощия като народен представител веднага да ги насочва към съответното ведомство. Момент на самооценка, доколко полезни са тези приемни и водят до реално решаване на проблемите на хората? Действително има едно недоверие у хората. Те ни казват да, идвате на приемни, ние поставяме въпросите, но ние, разбира се, си водим протоколи от всички приемни. И когато отидеме в населеното място, да речем от март месец ни бяха последните приемни преди пандемията и до сега действително ние отиваме с отчет на приемната, отиваме и даваме отчет на това, което са ни поставили, какво е свършено, какво не е свършено и защо не е свършено. Но не малко неща, които са ни поставили през месеците назад хората от кварталите и от населените места сме свършили. Ще продължим да се срещаме с тях и ще се опитваме да решаваме всичките въпроси. От групата съветници на ГЕРБ в Петрич се ангажираха с обобщение на проблемите, които хората поставят и на приемните в селата на територията на общината. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.